Смарт, в Пресио идват стотици красиви оферти. Вземи избрани продукти над 299 лева на 6 или 10 безлихвени вноски. Гръбни телефон Samsung Galaxy A15 за 429 лева. Смарт телевизор Turbo X 40 инча за 349 лева. Лаптоп Lenovo с мощен процесор и много памет за 1099 лева. Таблет Apple iPad 10-то поколение за 959 лева. Плесио. От любов към технологиите.